Навън отново захладня и искам да ви покажа решението на всичките ви проблеми с студа. Нашия комплект с двулицева олекотена завивка и чаршаф с ластик. Комплекта съдържа две кълъвки за възглавници, размер 50х70, двулицева олекотена завивка 195х215 и чаршаф с ластик 160х200, подходящ за стандартните двойни легла. Специалното при тези комплекти са две неща: двулицевата олекотена завивка и чаршафа с ластик от памук Ранфорс. Олекотената завивка е с пълнеж от полиестер на вата. По този начин завивката държи комфортна температура на тялото във всички сезони, без да запарява като обикновения полиестер. Различните цветове на завивката от двете страни позволяват сами да изберете стила на леглото си според деня и настроението. Всичко останало в комплекта е от 100% памук Ранфорс за максимална здравина и мекота. Чаршафа с ластик приляга перфектно на матрака, като остава винаги гладък и опънат и в същото време дава приятното усещане, което може да даде само мекия, чист и висококачествен памук. Комплекта се предлага и в много други различни цветове и десени. За поръчки може да ни пишете на Viber или я поръчате на нашия сайт. И двете ще намерите в описанието на видеото. А ако искате да видите как наистина изглежда върху легло някой от другите цветове, пишете ми в коментари.